2, 3. Слизай! Долу съм. Чакай. Дай двойката, бе. Бъйте с как ципато. Fuck you. Убих един. Има убиха. Окей, аз съм жив, защото избягах, нали? Качих се горе. Ще ги съсипя. Аз не мога, аз съм на 30 кръв. О, фак. О, съм на... О, малко. Види ме ги тук, аз ще ги цепя. Давай ги на изхода, аз ги цепя отгоре. О, фак оф. Чакай. Аре, убихме още един. Къде ма спална, бе? Телепортирай се. Чакам да ми мине времето. Така. Ой, ще! Ай, ще. Аз ги цепя отгоре. Ай, ще, защо паднах долу аз? Защото аз съм на 200, явно. Чакай малко, аз сега ще сляза. Пиу. Тони бързо. Еми, трябва да минат няколко секунди, докато... Три. Аз умрях. Ама няма значение. Сега пак ще трябва да почнем от начало. Всичко ли? Да. О. Аре да слизаме на 3. 1, 2, 3. Бой. Така, дръж ги. Нямам като твоя скок. И не мога да се кача догоре. Убих. Четирима. И ти беше убил. Убих го. Не го убих. Ще умра, не. Бързо. Тук съм. Един убих. Поеми ги докато се кача. Да, конче. Умрях. Качва се. Бързо, Джойна, бързо. Джойна. Не. Къде си? Не знам. Аз не съм там. Къде си? Чакай. Ексайт. Ало? Ало? Да. Ало? Да? Чакай, че слушалките ме забиха. Човек, ти си направил в друг world. Явно. Не, телепортна при тебе. Тук ме телепортна точно. Винаги ме телепортна. Мамка му. Хубни. Хубам. Ти пък как точно му успя да намериш? Давай намери го пак. Както се тук. Йоп. Не бе. Чакай малко. Беше малко по-нагоре. Къде е както се бе, матунче? Дай да се качим най-горе. Сега. Ето го както са. Ко беше? The fuck? Къде се влизаш? Лош. Някой има къщичка. Ти ли имаш къщичка? Ето има динозавър. Не искам къщичка. Дай нагле. Я ми дай. Ето с глава. Дай ги бе. Е там. Там е моята. Джимага е. Да. Down. Туду. Ако ще напазя. Ти какво си? Складвя какво си ти? Лъм.
Какво направих? Игра не сме се просто... О, точки! Миналия път успях да взимам главата на Филип с паднята на деко. Надейте ми да му взема на тоя главата. Бързо. Къде имаш портал? И аз искам... Хъп. И аз искам... За манастира. Но ти яко. Ту. Като глазня. Така. Аз имам вече 5000 лева. Ми трябва 6500. О, това колко е яко. Колко имаш? Аз имам 500. Лева. Да. Само толкова. Ами, нали там горе в дясно ти ги пише. Не бе, не това. Натискаш жълто и долу вдясно ти пише 5800. 2625. Окей, събираш 6500. За какво? О! За да си купиш друг играч. Между той е дебелия или той е с черепа? То май са. Дебеля. И аз искам да дам на дебелия! Как се бъдат пари? Аз станах модерен. Шапка. И ко правим, кажи ми, какво можеш да прави дебеля? То с черепа. Где? Какво могат да правят? Тони. Чакай, чета. Може да ги унищожава с спринт и с спринт сторм. Какво е спринт сто? Би сигурно те атаките му, ходовете. Какво да унищожава? Еми тия чудовища. Дебелия? Дебеля, може да така. Са черепа. О! Добре. Нали принципно този има ни черепчета такива там до него? Да. Те са му като миньончета, които нападат. И друго? Еми, може да ги връща, може да ги връща от... Да ги връщаш, нали, като ги убият, може да ги съживява, да. Друго? Еми, това е. Само така може да убива другите. Ей, с бой, с ходове също. Тук е. Дебелия може само с ходове. Еми, дебеля може с атака, ходове и принципно няма миньон. Аз, например, моето миньонче тук е дракончето. Дебелия. Дебелия може да ги убива само със своите ходове. Черепа може и с миньони. Spirit, what Всъщност, Еми... трябва един да вземе черепа, другия да вземе дебелия. Да. Аз съм с черепа. Понеже мисля, че е магиосник. Мисля, че е магиосник той. Да, така е. Аз съм Значи, на игра с него. аз трябва съм него. Защото ти трябва да е с него. Защото имам магиоснически пръчки. Чеки да хапнем. Вкусия. Моля? Вкусия. Аз не знам кой да взема. Черепа ли? Дебели. Значи трябва да отида... Опа. Си набележи нещичко. Не, просто да откриеш дънджън на картата и да го миниш. Не да го мина, трябва да го открия и да цъкна на портала със се. Когато влизам и излизам. Да, знам. Аз нали трябва да миниш дънджън форест.
Като влизам и като излезнеш ме такова. Само направи, нали, да. Еми, телепортни се до мене да минем един. Окей, сега. Каспар! О, как че забучи микрофона. Моля. Забучи ти микрофона здраво. Технически проблеми. Хуп, хуп. Не трябва ли надолу? Ти си слезнал надолу. Да. Гъба. Тъпата изгнила гъба, бе. Къде? Оли, факен, че паднах долу. О, фак. Аз съм долу и The съм fuck? гъбата. Си пина гъбата. Къде е ковчежето? Ми ти го разби. Оп. Да, аз го засипах. Легендар ли виждам там? Какво виждам тук? Аре, идвай. Легендари, искам тебе. Ще взема и тебе. Ще погледна какво имам. Ще сложа тебе. Направих така, че почките ми да са еднакви, обаче да съм с окото на Саурон. Аре бе. Аре бе. Tap to build mod and hold to mine. Добре, ще изкопая нещо. Чакай, искам да такова да... С build мода. Тони, А? кажи ми какво е use a sky realm portal to find a layer and clear it out to gain. Райдън идва такъв, идва... Че! Куче! Ще те накъсам, бе. Два са, Тони. Да, убих. Единия. Къде? О, той зад мен. Защо ме не гониш, бе, приятелю? Завършвам го. Защо винаги ме не гоните? То не е хубаво, като Единия гоните. гони мен, не са бой. Да, драконче! О, какво е това? О, Legendary! Ще споделя екран, моля се, кажи ми какво трябва да направя. Става Чакай, ли? добре. Чакай, че тук ме още на Legendary. Отделям. Чакай. Ето Тук тук спа. ти на... Я виж тия горните, най-горните. Най-горните няма да са. Що? Не едва ли. Adventure портал. Те всички са Avenger портал. Elite. И тук сигурно са. Master. Как така маса? И тия другите не мога да ги видя вече. Не знам, напишите мистиката в интернет. Аз ще слушам този епизод тука. Чак са. Довиждане, приятели!